Окей, приятели, здравейте! Правя мисиите на Байви Джизо, Джузи Джизи, там къвто е. В момента водя тази мацка до хотела Даунтаун, който се намира в Даунтаун хотела. Але, който хотел трябва да е всеки момент, ето е това за Войче и е тук. Ей, сега как паркираме правилно? Опа! Дай, следващата мисия, аз поне знам къде е. Аз нямам прогрес. Трябват ми най-малко 2 минути. От тези 2 минути аз имам една лесна пак идея. Пак идея. Сега, мисля, че някъде тук трябва да стигна до... Значи по най-бързия начин знам как да стигна до там, където е място. До... И то е много просто. Отиваме тук до маркера, където е буквата S, където е в червено по принцип. Фак! Стига, човек, стига си ма блъскали, мама ви мръсничка. Тей. Сега ли точно? И сега от тук, десен завой и право нагоре. Махай са. Сега от тук право нагоре. Жлязко почна да стреля снаряди. Право насам и е тогава путото. Майка ти, как се измъкнеш, бе? А, сади. Whatever, puto. Аре, бе, да ви еба и хипарските автомобили, да ви еба. Айме сега. Сега. Е, уважаеми зрители, май си подсака мисията, честно ви казвам с това. Дам! Е, сега в този случай, какво мога да направя аз? Нищо! Не се обръщай, не се обръщай! Стига, бе! В друга кола не мога ли да ида поне? Да. Уф! Уважаеми зрители, тая мисля скоро няма да е мина. Или А, аз съм правя но. някакви грешки, или желязко не ми помага, защото само са уриги. Тук се уригва и прави някакви глупости. Аз съм нуждата в материала. Ми трябваше ми за морална подкрепа. Ама не. Ти не знаеш Тук морално. съм! Помагам ти! Не ми помагаш. Аре, бе, мръднете, бе! Е, бах ти, трафика има в тази игра в момента. Е, бах ти, е, бах ти! 6 часа сутринта ли е? 7 часа вече. Стана дъждовно времето. Ма той тук те е вали дъжди. Не, кой е измислил играта? Пак това ще питам. Как може да поставят светофари на някакви на нагорнища? Рокстар. Да, бахте светофарите, бахте гадните пътища. Поне да се направят малко пътищата, няма да излезе. Така. Въпросът ми е следния. Аз трябва да слизна и там долу, нали? Ай, там долу трябва да се нас. Аз съм много зле с GTA. Брутално зле.
Окей. Айде да се опитваме на ново с този Джизо, защото няма да е скоро с това тая мисийка. Тук ми е количката, той дъждовно време. Та кола дори с безпокрив няма и такъв, който си Да, без повдига. покрив. А, добре, как се очаква в този вятър, в тази мъгла, в този дъжд, аз да гледам пътя правилно? Възможно е. Имаше шанс, докато не беше дъждовно. И сега, както се плъзга и пътя. Да, аз пропуснах отбивката. Гледайте, уважаеми зрители. Тук този път се хлъзга. Вие във светофарите, как сте ги наслагали на постръмните места? Едно леко почукване тук, тая кола може да обърне навсякъде. Тей. Айде, последен опит. Прави този път, искам да е мина. Ма буквално искам да е мина, уважаеми зрители, мисията. Тей, долу вали, тук не вали. Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl. Check. Watch it. Дали беше насам или не, не знам. Ага, насам е добре. Следващия завой. Последващия. Дайте ми ли по-хават. Този. Този завой е мой. Факт. Ей, ту е. Нема. Боже, тази кола си помислих, че хвърчи. Here comes my player, now you in real trouble. I was pimping to your mother until you showed up. Сега, това ще го сгаза. Да знаете, приятели. Аз няма да ти дам да минеш, бре. И какво си мислиш? Че ще дам да минеш ли? Сега, ще слезна от колата. И ще пръсна към банките. Готово. О, oh, save Jeezy Girl. Сега. Той беше и тука. Сега, тука под моста. Ся, мъгла. Чаем сега на къде може да мина. А така, значи от тука и първия завод съм. Ся, първия завод. Айде, де, тръгвай количка. Сега тя беше тук отдолу. Под моста. Тя е сега под моста. Дето те е такова коста. В мъглата, брат, нищо не виждам с тази мъгла. Аз се опитвам да мина мисиите. Ме опитай се, крайно време е. И тук беше спех. Ти как ги убил тия в града? Кои съм убил?
Hã? Cuida se não deu. Unia na vaca. Ми карах просто по към страни, да. Те, коя е следващата мисия? Мистер Джизис, те. Добре. С моята хубава разбита кола, сега отиваме към даунтаун. И познайте какво. О, добре, виждат се. Добре, сега трябва да се измъкна по пътя, по който дойдох. Трябва да се върна обратно по него. Дай да си пребоядисам колата, защото може да ми гръмне някъде по пътя. И да прецакам мисията. Затова. А сега ще направим следното. Така. Ще минем през обиколния път на града. Вака, дага си гиня! Аз, брат, ако знаеш колко пъти се опитвах това да го мина с този влак, много зор. Ама го минах, де. Просто се опитвай, опитвай се по към средата на втората линия. Там да караш. За да може ония... Какъв беше? Биг смок ли беше? Да може да ги стреля по-лесно. И ако можеш още в началото, се опитай да... Още преди да излезете от града, се опитай най-малко тримата да ги свалиш. И да ти остане само един. И вече ще ти е по-лесно. Това е което мога да те съветвам. Човек, човек, това стана GTI-ка. Зор ще видя. И аз виждам зор. Она с деца клати. Имам чувството, че в модовете ми е по-лесно. Там всичко е отворено. Ихи, каква е тази лимузина, бе? Ще си стигля мод. Сега какво да правя аз тука? Тъй какво да причис? Искаш да ги... Да ги блъскам! Няма проблеми! Слушай, малко трудничко, колко мен питате. Добре, мисля с преследване малко мразя. Не малко, а доста ги мразя тия мисли с преследване, ако мен питате. Мръдни, бе, сега ли точно намерите, ма... Ти ми препречваш пътя, бе. Ако ще блъскаш някой, блъскай тях. Именно. Добре, явно те имат бронирани коли. Как да ги... Давай! Напъни го! Е, сега и тук, ако имах възможност да стрелям през колата, можех и да направя нещо, ама... Иди, бе.
Те си карам за кеф и с града и толкова си. Те си обикарам и се пръскам с клея. Фак, забих се в едно дърво, ай стига бе, кога порасна то? Не, ще изтърва хората. А така, за да миниш мислите, я по-добре си вземи полицейски патрули със себе си. Още ти е лесно. Ще си карам из града и толкова. Басам ти мислите. Так, кола, ако още малко я пооблъскам, може и да ми останат само гумите на нея. Тотално се отказвам от мисията. Добре, вземи моята сейфка, брат. Толкова ли трудно? Абе, ще се помъча някой. Няма, няма да днеска. Днеска ми е мързелива да минавам мисли. Днеска ми е един да ги фейлвам. Въпросът ми е как да се отърва от ATA. Искам кола. Как си ми трябва кив да карам такива? Моля! Как се троши лимузина в тая игра? Добре, уважаеми зрители, аз тук преследвам в момента. И то сериозно преследвам. Една идея. Но боя се, че може и да не ми се получи. Ако блъсна лимузината... Не! Не съм го лоснал. Как ще го лосна? Къде замина лимузината, бе? Мамка му, загубих я наистина. Добре. Добре, уважаеми зрители, сега какво правиме? В този случай. А в този случай аз правя следното. Връщам се обратно и пак трябва да изпълнявам мисиите наново. Ами, връщам се, когато стане сериозността. Уважаеми зрители, презаредих сейфката, защото и на втория път не можах да се справя. И сега, този път какво ще направя? Ще ида в магазин за оръжия. И ще си купя нещо, което може да стреля. Гранатомети. Ще да си взема някой гранатомет, за да мога кът слезна, брам, бам, и да го взривя, да ги взривя. По-лесно ще ми е. Дадем само, ето го, магазина за оръжия. Имам 40 капари, така че мога да си позволя някакво хубаво оръжие. Дадем само къде е, отгоре ли е. Тук мога да мина, обаче той е отгоре. Ще обиколя. Фак. В момента дори не гледам какво правя, защото не гледам. Да. Естествено се отваряше и зелен, когато аз тръгна да правя някакви маневри. Ай се взай. Се взай. Ей тук. Амута. Ей тук. Ръфлис, какво е това ръфлис? Какво е това ръфъл, я да видя. Не, не ми трябва такова. Трябва ми...
SMG, какво е това SMG, да видя. Не. Забравих, че тука със сентър се скипва. Армор, троум, какво е това торнадин, гранати. Не. Другото. Не, чанта, не. Не. Шотгън. Шотгън. Да видим. Какъв но не. Не го искам то. И това не го искам. Е, нямаше някакви такива. Това е това микро, чакай, чакай. Това е това микро, микро разбях. Микро SMG. Аха, тек, ясно. Да. Сетих се какво е това. Трябва ми нещо като това с което се свалят хеликоптери. Майка ти кочина! Добре, това ще е изи. Да, аз казах, че това ще е изи. Раунд 1, мина. Тото е изи, бе. Абе, тук аз не мога да си видя къде ми е това. Ай, вие още не се опитвате, аз... Вече започвам втората такова, ви... А, чаечи. Чак да му хелпна вас. Ай, бе. Най-готово ми, най-готово. Те са много бавни тук. Уважаеми зрители, явно ще си играе тук с тези пистолетчета. Той ще е изи. Много изи. А, си цъкам за кеф. Да, Карл, ти... А, опитайте се, аз имам вече 8 точки. Бот 4. Девет. 11 точки. Ботовете, нищо. Why not check out our selection of flamethrowers? We've got a special offer.
Някъде го е. Много бързо е. О, микро CMG. Стига, ето чак толкова много ли има, бе? Уважаеми зрители, аз и тук ще се стрелям, тъй че да. Уважаеми зрители, не знам епизод има ли или нея няма. Обаче, при положение, че тук гледам за тъпите оръжия, искам едно шибано кръгнато метче, но ако не успея да намеря, ще се читна, честно. Има с УЗЛУ. Ох, майко. Само, стани сега тука. Какво става тука? Търсим червен маркер някъде. Оле, бе. О, къде е чак това червен маркер? Не, отказвам от това. Сега. Уважаеми зрители, просто трябва ми оръжие. Такова, което да свалям хеликоптер или нещо от сорта. Въпрос ми е един. Да го читна ли? Или просто да продължа да се опитвам мисията, която няма да мога да я направя толкова лесно. А вместо да се опитвам само да губя време, положение, че в момента губя време. Не знам какво да правя. Федералните няма ли? Не. Нали са федерални? Може и да има нещо за хеликоптери. Не знам, човек, трябва ми някакво оръжие, което да сваля хеликоптери. А аз се сещам само да си напиша кода за това. Няма не знам. В магазините за оръжие няма такова нещо. Единственият вариант е, ако има мисия за сваляне на хеликоптери, тогава да мога да се взема някакъв нещо такова. Но просто шансите. А, Супер GT. Кола Супер GT. Добре. Шансите, уважаеми зрители, е 1 на 1000. Не знам какво да правя. Мисля го, хем не ми се читва, па хем друг начин аз не виждам. Не знам вие на какво мнение сте, но съжалявам много за това, което ще направя с този читър. Сега някои ще хъркат. Абе. И так. А по-добре си напиши кода за оръжие. Какво се легавиш тук с това, което събираш по пътя? Да. Играй GTA както искаш. Той все пак те са създават Денис да се нарушават. Ауч. Нали? Всъщност, брат, ти няма ли да можеш да миниш мисията, ако си читниш едни оръжия и слезеш от мотора и стреляш? И после се да сваля хеликоптер ли бе? Не. Ти е от влака. Че аз съм се читнал бе. Добре. Аз как да направя тъй, че... Ми така, аз тази мисия колкото и да я пробвам, аз ти я процапвам.
Нали ти викам, избери си оно, което хвърля грана, домети и мой да я миниш. Чакай мал... Не, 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 то пък няма да помогне. А, Рокетмен бе. Рокетмен, качи се на туя ма. Човек, аз да е бъде му да не трябва да се проваля. Теле. Сещам се за един код, който има първачка маса, която да не мога да използвам. Те питат, че като си на мотор не може да използваш гранатомет. Да, усетих се. Добре, защо не ми даваха хеликоптера на воен, защото да ми ба майката? Наде. Добре, брат. Може ли да си читна? Моя воля. Моя воля, нали? Аз вече да ти кажа, понякога са важни да се възползвам от твоята помощ. Моя воля си е все пак. Кодовите, щом са ги създали, за да се използват в войната... Айде, аз чиквах катапулти в... Ето се пайдес, де дня. Не знам, страхам го. Добре. Добре. Уважаеми зрители, ще се читни. Ще се читни. Айде бе, айде бе, стига се приказва, бре. Ще се читни, уважаеми зрители. Просто друг шанс не виждам, но само да стигна до там и... Ще ли от кинефа, бе? What the fuck? Майко, тя... Каста да си ебе мамата. Стига са къде си в кинефто е. Дошла на майка ти. Уважаеми зрители, спасяваме и тук е тая женска и оная женска. И пребоядисвам колата и после... Here comes my player, now you in real trouble. Square, you have no business touching me. Оле, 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 ла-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 
Welcome to America. Gustó. Hola, hola, hola. Като каза гранатомет, не не ли два? Къде? Къде? Опа! Къде ги намери два? Тяха два. Са няма нито ни чу. Аз да питам брат, къде го намери? Просто смених играта. А? Край бе! Да, добре. Мама си бал вече. Тей. Ау, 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 ау. И тук съм готов. Оле. Сега, уважаеми зрители, ще направя това, което... Мразя. Мразя, да. Майка. Наистина не ми се иска, но така или иначе ще ги доизползвам. Yeah. Оръжията. Просто ми трябва, няма как да го направя иначе.
Това е единствения вариант, в който ще мога да мина мисията от раз. Супер дъжд. Мразя дъжда. Оля. Три. Те. Ауч. А. Мамито ви! Стига си, Магалебе! Ох, си ти стига пъща, как някаква курва. Иха! Чао! Сега, уважаеми зрители, преди да ида и тука, ще взема оръжията. Готово. Ето го гръното мета, за който исках. Чай видим, ако слезна, веднага ли мога да го използвам? Добре. Дано си получи, уважаеми зрители. Дано си получи. Тихо. Имам шанс само ако отидахме на сюда. Ау. Едната я свалих. Айде бе, войно такова. Сега ако сваля и втората и мога да я пресрещна, ето и тук. А, я съм ойч. Фак. А кои не са? Знам откъде да я пресрещна. Хайде не сега. А! Те да ги пресрещна. Аха, понанагърно ще мога да ги пресрещна. Ето кой отгоре ще ги пресрещна. Уважаеми зрители, слезай. Фак! Отървай ги! Мърде ме, пожарна! Бинго, виждам ги, уважаеми зрители, виждам ги. Няма да ги отърва. Но колата ми няма да го понесе. Само няколко блъскания и до там ще е. Аз не искам това. Добре, трябва да се приближиме максимално близко. И като слезна да имам само един шанс за стрелба. И... Какво гърмиш, бе? По ета кола, която трябва да я сваля. Оля! Е, само ще ми трябва да я поправя в път. Добре, тука се забавя, ама... Аз нямам толкова шанс, за докато слезна и докато я оправя. Оооо, шет. От тук минавахме ли, бе? Защото не си спомням да сме минали от тук. Аха, добре. Аха, тук е. Слезай, бързо слезай! Голяма грешка. Сори, уважаеми зрители, читнах. Няма как, искам да я мина тази мисия. Брат, познай с кой код читнах тук що. Кой? Последния. А? Предния. А? Предния. Кой среден бе? Последния. Хесуян бе. А? Как те е последния средния? Не можах да разбера какъв код ми казваш.
Човек, тая лимузина няма стреляне. О, аз къде се наврях в тая мъгла? Стара... Ето лимузината, къде е? Мамичката ти мръсна лимузина. Откъде? Мамка му. Сега, уважаеми зрители, сега или никога? По-скоро никога! Никога! Майка му еба! Ауч! Дай! И така не ми се получи. Уважаеми зрители, не знам какво да правя просто. Не знам. Не знам. Как да я мина, не знам. Сега ще им фърля едно очо. Добре, приятели. Отпаузирах. След толкова много мъчение. Да не снимаш? Ми отпаузирах. След толкова много мъчени, след толкова много презареждане на сейвка след сейвка, презареждах я няколко пъти. Какво ли не опитах? Така... 21, 22... А, че то моите сейвки седят, бе. Да, и твоята стои. Те, след толкова много мъчени, уважаеми зрители, не знам вече как да го мина това. Дори с оръжията, които си читвах, не става. Тъпия, тъпата лимузина е бронирана, мисля, че. Твоето да не се казва Body Hervest. О, та сейвка, най-ще чак де е в селото. Аз съм в града. Аре, само да, да не е... Да не е Running, Running Dogs. Да, бягащо куче. А, коя от всичките? Тя е само една. А, значи от другите са моите. Да. Running Dogs е първата. Брат, знаеш какво? Изчакай само да... мина е тая тука. Изчакай сега. Сега, уважаеми зрители. Преди да стъпя в кръга, слизам от колата. Пиша кода за... оръжия. Взимаме и това и се моля този път да стане. Много се моля този път да стане. Тази лимузина ми бяга за не знам кой път. Но тъпата джипка я оправям. Ей, тя. Ясня сега. Самойч. Ей, джипката я свалих. Сега ако мога да сваля и... Да, да, да. И това... И лимузината ще е много по-добре. Но за целта ще ми трябва да не бяга. Обаче аз сещам... Ей, тази е моята. Ей, сега ти тук ще забързат. Аз ще забавя. Знаете ли какво ще изпреваря, там ще спра и ще слезна и тогава ще я причакам. Свей то завой. Шет, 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 шет. Хайде, хайде. Много искам тая лимузина да се обърне някъде. Сега, уважаеми зрители, това ще го изкача първи от лимузината. Ще спра тука, спри, слез.
пинг. А сега! Благодаря ти, влак, че мина през мене. Е, не. Уф. Брат, какво да направя? А брат, какво да направя? Нето, пак са провали мисията. Елевината. О, не знам. Ефе, ти си го направил много, много як бе. Да бе, дебел. Не ми так, от твоя си намерих само една. Ами тя е само една сейвка. Аз нямам като тебе 50 сейвки. Добре, уважаеми зрители, спираме епизода до тук и така.